Отборите на Бдим Видин и Янтра Габрово завършиха наравно 0-0 в среща от първия кръг на втора професионална лига. Срещата бе изиграна при 35 градусова жега пред около 600 зрители на стадион Георги Бенковски. Гостите владееха топката в по-голямата част от времето, но по-чистите голови положения създадоха домакините. Жълти картони получиха Александър Соколов от Бдин и Даниел Гаджев от Янтра. В края на първото полувреме главният рефер Димитър Буров подмина очевидно нарушение срещу Томал Шагелов, който бе ударен с лакът в главата от противников състезател и остана да лежи на терена. Старши треньорът на домакините Венцислав Иванов реагира бурно, но се размина само с устно предупреждение от главния рефер. Има доста ситуации, които не ги изиграваме, поради аз го отдавам на това, че първи мач малко повече напрежение. Първи мач в професионалния футбол, толкова време за тия момчета. Да, имаме опитни футболисти. Имахме леко прибързване в завършната фаза. Там трябва да наблегнем. Ние, че от себераздаване и борбата на футболиста не върваме. За съдията имахте доста пререкания. Аз пререкания не съм имал с съдията. Той при мен дойде с някакви искания него и има човек с степена глава от нас. Нормално да защита моя играч. Пререкания не съм имал с нищо. Исках само да му се обърне внимание. Всички гледаме футбол, знаем, че като има удар в главата, при това му тече кръв от главата, редно би било се спре играта. През второто полувреме битката в средата на терена продължи с много единоборства и брак в играта и на двата отбора. Като гледаме чисти положения, може да се каже, че не е реален резултат, защото ние имаме доста по-чисти положения от противника, но така, като се има предвид владението на топката, мисля, че до някаква степен може да се каже, че е реален. Имахме си план за действие на матча, проработи, липсваме само отбелязването на гол. Надявам се да имаме още да сме по-доволни от мачовете, защото са вътре има един лек горчив привкус, че не се поздравихме с победата. Искахме много да вземе пари, 3 точки, но малко ни обягнаха. Надявам се за бъдеще да може да израдваме и с 3 точки. Старши треньорът на Янтра Габрово, Велислав Вуцов, изгледа срещата от трибуните заради наказание и отказа да говори пред медиите след мача. В следващия кръг Бдим Видин гостува на Черноморец Бургас. Срещата е в неделя, 23 юли от 18:30 часа.